Добър ден! Благодаря, госпожа Кирчева, Ваше Величество, президент Плевнелиев. Към вас не се обръщам като гости, защото скъпите гости идват рядко и за малко. Докато вие си караме вече непрекъснато, така че ще кажа скъпи съседи, приятели, единомисленици, братя, сестри, към вас толкова. Работодателите, организациите, социалните партньори, частния сектор, да не пропусна някой. Почвам от вчера след обед, защото това, което направихме за среща за лидерите на Европейския съюз с лидерите на Западните Балкани, трябва да си Корнелия Нинова, за да го оцениш. Не виждам защо го коментирам. За всички е ясно. Давоския форум. Нещо, което даде практически живот на много от проектите, на много от нещата, които вчера след обед стартираха и започнаха да се организират и правят. Това, че се организира финансирането хибридно към този момент от Европейската банка, Световната банка, Европейската инвестиционна банка, частния сектор, бюджетите на страните, грандовете от Европейския съюз, работещите или изграждащите се тол системи, които ще дадат възможност след това да се изплащат заемните пари. Това води до оптимизъм, плюс тези няколко споразумения, които се подписаха в газовите връзки, диверсификацията и тази вълшебна думичка свързаност. Тя е изключително важна за нас, за Балканите. Ние имаме една хубава поговорка. Българите, помогни си сам, ти помогни Господ. Вчера, като по-скоро предишната вечер на срещата на самия съвет, когато бяхме само членовете на съвета, им дадох пример. Всъщност, колко трудно наложихме тази тема Западни Балкани, а всъщност, ако поне за бизнеса да им стане ясно, като население и брутен вътрешен продукт, шесте държави от Западните Балкани имат икономиката на Словакия и са по-малки по население от Румъния. И това ли ни плаши Европа? Това ли не можем да преодолеем? Това ли не можем да придвижиме напред? Така че, мисля, от срещите в София, много от нашите лидери си тръгнаха с по-различно мнение. Дойдоха много предубедени. И аз истински се радвам. Зоран Заев от тук летя, отиде да посрещне в Скопия Тереза Мей и пак се върна, нали, за среща. Затова казвам, че, нали, доста ни е активна позицията. Вучич си отиде, Ана дойде. Тачи си отиде, Карадинай дойде. Еди Рама, трябва да ви кажа, такава битка води и най-накрая, как да ви снимах, просто ми е много стар модел телефона. Накрая с президента Макрон и с Рюте такава дискусия водеха, приятелска. Познавам ги тези хора, знам, че са си тръгнали с съвсем друго впечатление и от тебе, и от всички останали. Така че търпение и сами със своето единство, с това да показваме, че егоизма на Балканите е изчезнал. Историческа насреща. Тачи и Вучич подават си ръце, с канцлера си говорят заедно. Ако щете, дори и за Европа, нали не се съмнявате, че случайно президента Макрон, компанията на Тереза Мей и канцлера Меркел да върват пеша по моста на НДК и ние да ги посрещаме. Нали не си мислите, че случайно така се срещат? Е така,
Това демонстрира, както и ние тук този ред, единството на Европа, силата на Европа, тази вълшебна думичка свързаност и единство. Ей, ние същото сега показваме, че исторически може да сме различни, религиозно може да сме различни, може да имаме спорове, не едно е ясно. Мира и това да направим Балканите строителна площадка. И коридорите 8 през България, а пък като идоха Ципрас и Зоран Заев вчера, са едно папа избраха. Имаме новина, ще се разбереме за името. Всички пляскат. А да, колко беше приятно. Надяваме се скоро и това да стане, за да тръгне и Македония пътя за присъединяване към НАТО. София, Скопие, Тиран. Солун, Скопие, Прищина, Ниш, Белград. Истанбул, София, Белград. Белград, Загреб, Белград, Будапеща. Солун, коридор номер 4, София, Румъния или съответно магистралата на мира Солун, Скопие, Прищина, Дониш, казах. Ми представете си ги. А голяма част от тях вече са изградени. Имаме да достроиме лотове. Балканите станат съвсем различно нещо. Убеден съм. Ще присъединиме Сараево, ще присъединиме Черна гора, но там вече говорим за 80, за 100 км към тези пълноводни реки. Адриатико-Юнийската магистрала. Изключително важно. Така че нашите проекти, това, което говорим, те са не само за Западните Балкани. Те са полза на Гърция, полза на Румъния, полза на България, полза на наша съсед Турция, полза на Азия, ако щете, защото това ще е основният трафик на търговията. Днеска не мога да не отчета, че в Делфи, тук са и нашите гости от там, един много добър форум в Гърция. Оттам се роди идеята да използваме, докато са тук всички, да продължим работата по тази тема. Така че от Гърция в България се пренесохме. От Давоския форум в София. И аз се надявам, че Яна и другите ще поемат, защото колкото по-чести са тези форуми, колкото повече бизнеса, колкото повече въобщето организациите, банките работят заедно, толкова по-бързо ще се дигне икономическия растеж. Пак казвам, за всички нас е срамно да имаме 6-те по-малък брутен вътрешен продукт от Словакия. Не, че Словакия е лоша държава, не ме разбирайте грешно. Но една държава, Словакия, от бивши източен лагер, по същия начин се разделила между Чехословакия на Чехия и Словакия. Минала по същия път, но умно. И те се разделиха, както държавите в Югославия. Но не се избиха. Трябва да си научим урока и мира, и толерантността, и диалога винаги да ни води. Колкото и да ни е криво за нещо. Аз съм благодарен на Вучич и на Ана, че са тук, защото много емоционално всичко е на Балканите. Аз съм убеден, че пътя е този. Може Еди да не е напълно доволен, но повярвай, братко, огромна крачка направи напред. Всички те забелязаха, всички те чуха. Сега ще мислят в Европейския съюз, напредналите държави, времето тече бавно. Там бърза работа няма. Това, което ние правиме, те са го правили преди 50 години. Те си построили магистралите, скоростите влакове. Те отдавна са свършили техната работа. Те не могат и да ни разберат, защо бързаме толкова. Те не си представят как една столица може да няма метро. Метро и в България не си го представяхме скоро. Сега от много години почнахме да си представяме твой метро. Нали, не да се фукаме много. И ние много скоро видяхме какво е метро, какво е да има климатик в рейса или в трамвая. Но целта е да се организираме. Прекрасно място са Балканите. И за туризъм, и за инвестиции, и за работа.
Мария действително свърши много, много, много добри неща. До година роуминг е 70 цента. Сега е по 10, 12, 14 евро. Трети. Да не кажа грешна цифра, да не... Така че това ще е огромен принос за народите по нашия регион. Защото това действително е новата връзка, новата... Толкова важно, колкото и магистралата да направим. И затова ние за дигитална инфраструктура говорим толкова много. Но да не ви отъкчавам, факта, че Тереза Мей настоя и толкова рано за нея вчера, смятайте, тук 7:30-8 българско време, за нея е 6, значи от към 5 се е станала да се приготви за двустранна среща. И то е само, защото иска темата Западна Балкания, още в началото на юли, в Лондон да я продължи тя. Когато Великобритания се захване с берлинския процес, защото от преди 4 години почва берлинския процес, мисля, че може сме оптимисти да кажем, в края на краища темата, която сме сложили като българи на масата Западните Балкани, се е приела добре и продължава да се движи. И между другото, да използвам и този форум, от 5 до 8 юли китайският премиер ще е 4 дни в България. Тогава е формата 17+1, защото и Ципрас се присъедини. Гърция. 4 дни ще стои китайския премиер в България, за да може с всичките колеги, каквото има по проектите и където може да се работи да го направим. Моля? И бизнес форум, и икономически форум голям. Става въпрос, че имаме 1-2 месеца да се подготвим и за следващата голяма среща. Подобна иска и престонаследника на Саудитска Арабия да направим в България. Така че теми, по които нямаме финансиране от европейските банки или Европейския съюз, да се подготвиме и да имаме тази възможност да го направим. С една дума, така както ми се подиграваха в България, защото ние много обичаме да се подиграваме в България, не знам при вас как. Но темата Западни Балкани така се вдигна, че сега всички големи геостратегически играчи искат да дойдат да участват в София на тази тема. Нека се подиграват още. Не само Турция е важна. И Русия е важна за Балкан. И аз с всички колеги, като съм говорил, съм обяснил. По исторически причини и Турция през мюсюлманското население, и Русия през православното християнство, църквите и всички останали имат своето влияние. Ние не трябва да се конфронтираме с тях, а трябва да използваме това да бъдат нашите мостове, както Мария каза, за приятелство и с двете държави. Защото в Сърбия да отидеш и да говориш, пък и в България против Русия, не го приемат хората. Защото ние исторически не се мразиме с тях. Защо трябва да издевателстваме в тази посока? И си направим газопроводи, си направим централи, си направим всичко, което да нямат интерес пак да хвърлят бомби. Нито в Ниш, нито в Белград, нито в Прищина. Да направим така, че всички да живеем в мир и да сториме, вместо само да се конфронтирам. Благодаря ви още веднъж, че сте тука. Не сте скъпи гости, а сте наши първи приятели. Заедно, ако не си помогнем, никой няма ни помогне. Само заедно могат да ни забележат. Само заедно могат да ни обърнат внимание на Балканите, така както искат. Благодаря.